Това е Християн Димитров, това е Луджия, дето няма канал. И тия саката БГ, ти съм аз. Баба. О, пак съм мъча да си изкрива телефона. Имам канал, баба, дет скача Той е от Аво високо. БГ. Облагаме се с него. Клашър Имам БГ. канал, баба, дет скача от високо. Фаст. Луджия го цели. Смърли куч. До тук. Абе ти, Маркуч! Стрелба. Аз съм. Ала, ти вече да снимай. Няма бе, но снимам и не разбрали. Аз съм бе. Абе, аз съм. Бягай се бе. Явор е сега и после съм аз. Втори е Аво БГ. Клашър БГ. Ебава ми с него. Снимай. Кой снима? Добре бях, ето го. Те слаб си. Снимай. Ето, това се нарича камера. Пръста не се държи там. Лудия цели, ето го Аво БГ 2005. Ебава ми се. За кой път да го кажа? Ето го саката отново. Какво ще правим? Ти ще катериш последен, но сега да гледаме него. Маркуч! И Лудия замярва. Тук мога. Ще оцелиш мене, внимай. Падна едно черво. И това, всичките сме от град Попово. Абе, аз съм от Русе, бе. Всички сме от град Попово. Просто някои могат да кажат, че е малък град, смотан, но градът... Никой не го интересува. Да, Но градът си много як и можеш да точно, скачаш. градът си е малък и приятен и уютен, а сега е Лудият. О, пак. Ударих се на пръчката на Качва Луджия. се. Ето го. Клашър БГ. Да. Аво БГ. Клашър БГ. Саката си вика някакви нинджа, ето го Лудият. Лудият, може да скочиш от тук, бе. Ого, лудача. Ти си лудака. Ама защо слизам като Явор, бе? Еми, те е по-забавно. И аз тъй. Видяхте ли ма мене, бе? Аз направо са... Добре, ще видиш след малко в клипа. Направо са лизнах. А не, че се видя в клипа. Скачай! И сега стана само И саката БГ. сега е саката БГ. Той не участва в клипа, само искаш да участва. Какво? А, той се катери там. Бос. Слизай, бе! Имам Маркуч. Ти сега не можеш, бе. Не повече. Така че не бъде. Казвай се, бе. Доколко Аз можеш. се качих най-нависоко. Не си. Маркуч. Аз се качих най-нависоко. Как си, бе? И се беше най-нависоко. Луджия. Луджия, не е. Аре! И ти беше от липа, чао. А, не е чал, има още след това. Ай, скачай.